кардинално решение на проблема с фиктивните болнични няма да има. Това признаха от Здравното министерство с уточнението, че целта е поне да се ограничи порочната практика. Марина Малашева работи по темата. Намирам се, може би, в най-обсъжданата фирма през последните няколко дни в България. Става въпрос за този завод за производство на кожена тапицерия за автомобили, който се прочу с огромния си брой отсъстващи служители по болест. Управителят на фирмата дори се видя принуден да отиде лично до шефа на НОИ, за да се оплаче как само за няколко месеца е получил стотици болнични листове. Стоилка е един от многото служители, на които разчита тази канадска фирма за изработка на автомобилни тапицерии. На мен не ми се налагал и не съм излизал в болничен. Не всички работници в завода могат да се похвалят със същото. Тук отсъствието по болест е често срещано. Има оператори, които всеки месец излизат болничен. А на въпросите на ръководството отговорът е един и същ. Бях болен. А същевременно от колеги научавам, че причината за да отсъства е някаква друга работа или просто не му се идва на работа, оспал се. Когато липсва достатъчно персонал, се налага останалите служители да работят повече. Отразява се зле на работещите. Отразява се зле и на цялата фирма, която работи за едни от най-големите автомобилни производители в света. Така нареченият добър продукт отива с закъснение към клиента, което води до загуби и до плащане на неустойки. Затова мениджмънта взел нещата в свои ръце. През последните две години броя на служителите, които започнаха да отсъстват от работа, значително нарасна. Започнахме да правим задълбочени анализи и установихме, че всеки ден по 150-200 души липсват. Много от болничните изглеждаха и подозрителни. Така не е ли лекари, които да ги съветват? Говорили с кмета на Ихтиман, откъдето са голяма част от болните работници. Срещнали се и с джипитата в града. Сами не можем да се справим с този проблем. Имаме нужда от държавна намеса, защото ако продължаваме по този начин, бизнесът ни ще губи все повече. А държавата в лицето на Здравното министерство признава, че проблема може да бъде частично решен. Няма как да се постави до всеки лекар и до всеки потенциален пациент контролен орган, за да видим дали всеки болничен лист е фалшив или не. 100% никой няма да може да спре напълно този процес, но той може и има начин и имаме решимост да го ограничим. За Стоилка злоупотребата със здравословното състояние е немислима. Но съвестта не ми го позволя. От кабинета вече обявиха, че загубите за държавата от болнични възлизат на около 500 000 000 лева. От бизнеса се надяват държавата действително да вземе строги мерки и да се сложи край на порочната практика с фалшивите болнични. Информация на Марина Малашева.